Стоянтър обаче опасно. Остай ма етапа. Чакай, бе! Само не се притесняй, бе. Леко стесна от тя, брат. Я да не кам скача ти, бе! Какво става тука? Ето дупка на фронта уби. Ама стига с това. Добре. Фетан, де карат дупките, бе? О, голяма атер. Давай, ама ли не? Яба, ко пречат дупка и. Дупките. Ни не. Да не си мислиш нещо, дупките. Чак те измори той. Тука голя дупка. Ама има ядма. Нищо. Не, 20 души нага. То затворено ли? Тук на машинката. На машинката, да. Тука голяма дупка, човек. Айде, следвай. Скачай, Дания, по-силно! Давай, ама няма то стяга! Той ще дига нагоре. Ама чакай! Голяма терца, брат! Измори ли са? Поне имаме един аркадан, тук дай да го къпим. Ама главата му се удря от тавана. Аре, да седим малко на пак. Давайте, аз имам тук стотинка. Имаме, ари слезти. Побърках го отзад, брат. Отзад го побърках, маля. Машинката, я виж работи ли? Ама не ме занимавай, ла. Ай, човека бе. Работи ли? Да. Я си му. Кой пит? Кафе, нормално. Каве, вече? Чай сега да се въска. Чочи бен! Да ти го нарага му задника! Колко наем вземаш? Николко. Как николко?